Изложба, посветена на 125-та годишнина от рождението на Панчо Владигеров, отвори врати в фоето пред зала професор Венета Вичева. Тя е подготвена от Държавен архив Шумен и бе открита от заместник кмета по образование и култура професор Светла Станкова. Неговият живот и творчество е пример за това как е възможно културното наследство на един народ да бъде признат и да бъде част от световната културна съкровищница. Много ценни документи и снимки са показани в експозицията, посветена на 125-та годишнина от рождението на Панчо Владигеров. Те се съхраняват в Държавен архив Шумен. Изложбата съдържа изключително интересни документи, свързани с живота и творчеството му, сред които може би едно от най-интересните са родословното дърво на Владигеровия род, един спомен на неговата първа учителка по пиано Павла Жекова за малкия Панчо и неговото обучение по пиано. Също така рядка снимка с Христина Морфова, известната българска оперна певица, както и други документи и снимки, свързани с неговия живот и творчество. Голям интерес за почитателите на изтъкнатия композитор представлява неговата лична кореспонденция. В изложбата са включени и писма на Панчо Владигеров. От документите също едно много интересно писмо на Панчо Владигеров е запазено до Мирко Каравасилев, в което Панчо излага своето становище да бъде почетена паметта и творчеството и заслугите на неговата първа учителка по пиано Павла Жекова. Изложбата ще гостува и на други места в града, а първото от тях е Шуменски университет, епископ Константин Преславски.